Здравейте, приятели! Днес е най-хубавата неделя в годината. Имам рожден ден. За последно ставам на 40+. От до година минавам 50-така. Днес реших по случай рождения ден да пусна репортажа за непобедената Родопа планина, който направих преди няколко седмици, когато бяхме там на почивка. Накрая ще има няколко снимки от връх Снежанка. Едно чудо на социализма, каквото днес никой не се опитва да построи. И с това бих искал да ви пожелая, както пожелавам и на себе си, страхотен ден! Намираме се на пътеката към връх Голям Перелик. Е, тук виждате, някой е почнал да строи вероятно черквичка, което е много хубаво, похвално. С какво е известен този връх Голям Перелик? Известен е с това, че най-високият връх в Родопите, може да го видите от тук, е там се вижда във височината. Виждате ли го? Е там, където се виждат разни антени, куполи, ето това е върха, там някъде. Това е един от най-малко популярните туристически маршрути, въпреки че е най-високия връх в Родопите и би трябвало да е атрактивен, подобно на Черни връх, връх Ботев, Мусала, Вихрен. Но не е толкова атрактивен, защото не може да стигнете до него. Поради простата причина, че самия връх е обявен за военна зона. На времето имаше един слух, че негово царско величество Симеон II притежавал връх Мусала и можел да го затвори за посещение, бил част на собственост. Не знам какво стана с този въпрос, но връх Голям Перелик е действително затворен за посещение. Там има секретно военно поделение още от времето на социализма. Поради тази причина това е така един от малко по-избягвани туристически маршрути, защото един вид хората са суетни и считат, че непременно трябва да стъпи на върха, а че не е толкова важна, не е толкова важна, важно пътуването. Всъщност, важно е именно пътуването. След това, че ще стигнеш на 200 метра под върха, не е чак толкова голям проблем. Та, причината за това този хубав маршрут да не се ползва е тази. Но ние все пак си го ползваме и това е едно много хубаво място за разходка. Вижте какви тучни поляни има тук на Родопите. Много интересно е, че това е един от малкото върхове, при които има, защото е на по-ниска височина, при които има растителност почти до самия връх. Вижте тези борове на много места ви осигуряват приятна сянка. Сега, за какво се отнася това военно поделение? И до ден днешен официална версия няма. Интересното е, че макар и да от времето на социализма, това поделение съществува и днес, с доста съкратен състав, така се говори, но съществува. Но какво точно има вътре, не е ясно. Най-популярната версия е, че това е център за радиоелектронна борба, за подавляване на комуникациите на противника. И е логично да е тук, за да се използва срещу и за радиоелектронно разузнаване, за да се ползва срещу някогашните ни врагове, Гърция и Турция. Някога НАТО ни беше враг. Това е най-разпространената версия. Говори се, че това, което се вижда отгоре като база, е всъщност само върха. Надолу, че има 4 етажа. Но това е най-разпространената версия. Съществуват всякакви други версии, които влизат в зоната на конспирациите и аз ще ви споделя част от тях. Една от тези версии е, че по време на социализма България е имало тайно ядрено оръжие съветско. Слуховете бяха, че то се намира именно в планините, в Родопите. И възможно е това, тази база да е била именно тази съветска военна база с ядрено оръжие. Друга версия е, че това е база, от която се управляват взривовете на язовирите, които сме построили по посока на Турция, които, знаете, че имаме няколко язовира, за които се говори, че стените им са минирани, някога с малки ядрени бомби, сега с
така по-обикновени взривове и целта е, ако турската армия тръгне да настъпва, тя да бъде удавена. Ние имаме язовири, с които можем да залеем цяла източна Тракия с вода и по този начин да спрем турско настъпление. И това е базата. Значи, би било обяснимо да има толкова голяма база с 4 етажа надолу за тази цел. Между другото, друга подобна база, която е с много етажи надолу, се намира в София, в квартал Лозенец, на прочутата улица Козяк, където в момента е Американското посолство. То е там не случайно. Подарихме на американците обект с много етажи надолу, укрепен бункер, бетон, здраво. Подарихме им цяла крепост, която ние сме построили. Те са построили само това, което е отгоре. Какво има там в тази крепост и какво е имало, никой не знае. Сигурно само американците знаят в момента. Също не се знае какво има в момента. Но ето това тук, голям перелик. Говори се, че обектът е 4 етажа надолу. Друга версия, свързана с голям перелик, вече влизаме в зоната на Здрача, е, че това е тайна база, свързана с изследване на извънземни и тайни контакти с извънземни. Нещо като българската зона 51. Сега около Родопите витаят много легенди, свързани с свръхестествени сили. Има една приказка, вчера я видях на една църква, че всички планини се стремят да стигнат до Господа, а в Родопите Господа слиза тук. Има легенди, че в Родопите има вход към Ада, към подземното царство. Дори там легендата за Орфей и Евридика, Орфей дето влязал в подземното царство, за да я търси и така нататък. Така че свръхестествени легенди за Родопите има много и не е изключено тази база да е построена именно за да изследва тях, прикрита като база за радиоелектронно разузнаване или за нещо подобно. Отново казвам, говорим за абсолютни спекулации, така UFO, НЛО легенди. Просто ви казвам, за да знаете какво има вероятно в тази база. Докато набираме нагоре към връх Перелик, да кажем нещо за Родопа планина. Това е планината на Момчил Юнак, Момчил Войвода, героичния защитник на България в началото на турското нашествие. Той всъщност успява доста време да се задържи, макар и с по-малко сили, без да прави никакви компромиси с турците. И турците се страхували от него. Накрая е победен в резултат на измяна. Сега дали измяната е българска или някаква чужда, не е много ясно. Защото по това време тия територии тук близо до Беломорието е имало и много гръцки феодали. А те са били така по-склонни да се продават на турците. Знаете, че гърците обичат да се продават по принцип, стига да е изгодно. Да припомня, че един от най-големите турски завоеватели, военачалници, Лала Шахин, човекът превзел София, средец Сердика, всъщност е ислямизиран грък. Кой точно е предавал Момчил Юнак, не е много ясно. Но въпросът е, че преди това той оказва героична съпротива. Толкова героична, че фактически след това Родопите никога не са превзети напълно. Те са юридически в състава на Османската империя, но без да се предадат напълно. Тук са едни от най-родолюбивите българи. Този проблем е бил известен на султаните, които векове наред са са се договаряли с местните, правили са компромиси, докато през 17 век, 16-17 век, се решава да се реши този проблем веднъж завинаги, като се ислямизира местното население и един вид по този начин се покорят Родопите. Между другото, една друга така не съвсем покорена територия е самата София. Както е известно, в Шуплука и турчин не е смел да замръкне. Те до края на робството не са покорени напълно шопите. Аз с гордост мога да кажа, че имам шопски происход, поне частичен. С друга гордост мога да кажа, че баба ми е от Асеновград, т.е. от Родопите.
Тоест имам и шопски, и родопски происход. Сигурно затова съм толкова интелигентен. Въпросът беше, че планината на Момчил Юнак, непобедената Родопа, която турците на някакъв етап решават да покорят, като я ислямизират и по този начин един вид да се постави под контрол. Това са събития, описвани в епичния роман на Антон Дончев «Време разделно». Знаете резултата от тези усилия. Тук са хвърляни огромни войскови части. Най-елитните турски войски, еничерския корпус е пратен да ислямизира. Но резултатът е само частична ислямизация. И в тази битка Родопа планина не се предава. Резултатът е, че част от населението е ислямизирано, друга част остава българско и така тази планина в момента е известна като с така нареченото смесено население. Българи, християни, ислямизирани българи, известни като помаци и малък брой турци. Турците са най-малко в интерес на истината, много помаци се турчеят, защото те турците по принцип са малко на Балканите. Турците са били оригинални истински турци, това са основно висшите чинове в администрацията. Те са малко, но имам голям брой турцизирано и ислямизирано население. Но, отново да кажем, планината Родопа не е победена и в този опит за ислямизация не е победена напълно. Така както Момчил Юнак пада, но планината не е победена, така и част от българите тогава са ислямизирани, но планината като цяло не е победена. След това започва упадъка на Османската империя и тя вече няма ресурси да се занимава с това. Има проблеми навсякъде, отвсякъде я захапват врагове да късат парчета от нея. Тя е твърде архаична, не може да се изгради съвременна модерна армия и почва да се свива и съответно след това ислямизациите намаляват. Родопа планина, полузавладяна, изчаква освобождението си. То не става със 1878. То става частично присъединението на Княжество България и Източна Румелия, частично след това при Балканските войни. Поне Родопите остават така в България. Губим Беломорието, но Родопа планина остава. Кой знае, че изглежда, че Беломорието е много важно, но кой па знае дали не е тази планина по-важна с всички мистични легенди, които са около нея. Та набираме нагоре към върха на Родопа планина Голям Перелик. Намираме се на края на нашето пътешествие към Голям Перелик. Ако стигнете ето до тук, значи сте изкачили върха. Е там горе виждате, че е забранено да се снима. Затова няма да снимаме обекта. Само ще преразкажа, че има доста сгради, куполи и всякакви такива. Има сякаш някога тук е имало гарнизон, може би, като някакви казарми, но със сигурност обектът е доста значим и доста голям и поддържан в момента, за да е нещо случайно. Надявам се да не съм заснел таен обект на ЦРУ и утре да ми дойде повиквателна да ме съдат в Съединените щати и да ме осъдат на 400 години затвор. Толкова по-голям перелик, стигнахме до където е възможно. Елате тук, гледката е страхотна. Намираме се на входа на Националната астрономическа лаборатория в Рожен. Това е поредна останка от социализма, която ни кара да се чувстваме горди. Помислете си колко неща от социализма ни кара да се чувстваме горди и колко неща от сега ни карат. Интересното е, че все още това е най-голямата обсерватория на Балканския полуостров и дори в цяла Югоизточна Европа. Най-големият телескоп е с диаметър на огледалото 2 метра, а общия брой телескопи са 6, т.е. телескопа не е само един. През 2010 година тук е открита планета извън Слънчевата система, което е изключително трудно да се постигне. Звезди се виждат лесно, но да откриеш планети става на база на много сложни научни изследвания, т.е. да усетиш, че около някаква звезда има планета. Самата обсерватория е открита през 1981 година.
но реално функционира от 2 години преди това, т.е. 81-а е просто съобщено, че съществува, нали, така резани са ленти, но реално съществува от преди това. Тук ще ви разкажа един интересен момент. Преди 20 и няколко години бях на посещение с тази обсерватория. Това не ми е първото идване тук. И тогава тук научният сътрудник, който ни разведе из обсерваторията, ни разказа тъжната история, че нямали дори интернет. Това беше някъде 98-99 година. Та ние тогава като компютърно издание се ангажирахме да му осигурим интернет. Намерихме един модем, па после се оказа, че българската телекомуникационна компания иска да й се плащат някакви солидни суми, за да осигурява интернет през телефонните линии. Та честно казано не знам какво стана, но нашия опит да осигурим интернет на едно научно звено в България, звено на световно ниво, не знам сдобили се с успех, но ние направихме каквото беше необходимо. Сега след малко ще ни пуснат тук да влеземе, ще разгледаме. Бих искал да попитам капиталистите и демократите, кога ще построят те нещо подобно. И задавам същия въпрос не само към нашите капиталисти и демократи, а примерно към гръцките капиталисти, защото и там са капитализъм, към турските капиталисти, към румънските. Нали? Изградихме голям процъфтящ капитализъм. Защо е това нещо все още 40 и няколко години след създаването си няма нищо подобно в Югоизточна Европа? От колко години имаме капитализъм, от колко години преуспяхме, от колко години имаме банани, защо все още нямаме това? Изобщо, ако се вгледате в това, върху колко много обекти от социализма живеем, ще разберете каква измама е капитализма и как ние също съществуваме всъщност основно благодарение на социализма.